Здравейте отново, уважаеми! Много интересен разговор се очертава. Започнахме го леко в рекламите. Сега обаче ще ви включим и вас в него. Супер приятен събеседник, само от няколко минути контакт. Така мога да го заявя. Заявявам го и на теб. Катерина Илиева е при мен. Здравей, добре дошла. Здравей, благодаря. На мен също ми е много приятно и много добре предразполагате хората, така че... Благодаря ти, дано да е така. Чувствай се абсолютно в свои води. Всичко е добронамерено и с приятелски тон. Специални благодарности за това, че ти всъщност сега пътува от Пазарджишки регион, за да стигнеш на време при нас. Каза малко по-мекичко там. Да, определено Пазарджик е по-мекичко и ние винаги така сме били на завет. Има така някаква зимата. Природна ласка към вас, усеща се, но го казвам без завист. Аз съм пловдивско и също потвърждавам, че има 5 градуса разлика винаги. Определено. Катерина, ти си автор на две книги, в които можем да кажем едната като продължение на другата. Сега ще поговорим и за тях, но за да кажем как въобще се е стигнало до тази идея, всъщност ти си преминала през много тежък период в своя живот. И това идва като едно решение, до което ти си достигнала. И по-скоро вариант за помощ на тези, които биха прочели книгата и се припознаят в твоята история, в твоята ситуация. Да, това всъщност беше начин аз да си помогна на себе си и чисто егоистично аз пишех за себе си. Защото това ми помагаше първо да се откъсна, второ да видя отстрани какво ми се случва и на по-късен етап разбрах, че споделяйки историята ми, аз всъщност мога да бъда много полезна. Като всъщност всичко е подчинено на инвитро процедурата. Точно така. Да. На препятствието това да не можеш да станеш родител по естествен път. Да. И всъщност, когато ти го приемеш, когато видиш, че има друг вариант и се насочиш към него, има много неща, които те спират. Ще боли ли? Колко време ще трае? Дали ще ми се получи? Може да не се случи при мен. Партньора ми какво ще каже? Неговото семейство. Има много страхове. И това всъщност ми помогна буквално аз да не откача от мислите си. Защото пишейки ги на листа, те остават по някакъв начин там. И това беше една, терапия за мен в момент, в който аз не знаех как да си помогна. И всъщност това е бил начинът. Да, вероятно сама си намерила решението, което в твоя случай е помогнало, но също така ти вероятно си даваш сметка, но сега и за мен става ясно, че си доста силна психически. Вярвам, че е така, но всъщност когато ти си в екшена, когато ти си в ситуацията, тогава не се усещаш силен. Тогава всъщност си мислиш, че си... Ти си на терен и в битката. В битката ти нямаш време да се мислиш общо взето. И знам, че когато пък подхождаш негативно, всъщност си вредиш. И си казах, добре, това е моя път, да видим какво от тук следва. Какво ще направя, как ще се справя, защото много лесно е да изпаднеш и да кажеш, аз няма да се справя, аз няма да мога, спирам. Както вероятно мнозина реагират. Определено и това ми е много болно, защо ще ти разкажа така малко през история, която много често разказвам. Когато приятелка ме помоли да отида с нея да я подкрепя, какво правя в случая? Може би ти отиваш, ако е състезание, си там с лозунг, с плакат, с най-силния си глас, ще крещиш, ще викаш за нея, ще си най-отпред. А когато е за себе си, какво правим? Ти най-вероятно няма да се справиш. Ти най-вероятно не можеш. В смисъл, тогава нямаме тази подкрепа. И какво правим ние? За приятелите сме си по-добри приятели, отколкото за нас. И много ми е ценно, когато жената го разбере, че тя е гласа в нейната глава. Тя е човека, който трябва да си даде тази подкрепа. Тази опора. Това не отменя приятелската, разбира се. Това не отменя приятелската. Но искам да я науча да не се саботира. Да не си казва нещата, които ще я спрат, защото енергията и времето, което отнема е същото. Моята роля наистина е да насоча към правилните мисли човека. Защото предизвикателства в живота ни винаги ще има. Има студени температури, минусови, горещина. Децата също са предизвикателства. Разбира се. И това да нямаше огромно предизвикателство. Там пък е наистина и с различна тежест, защото ти в един момент вероятно се чувстваш обречен, преди да намериш, дай Божие, решение. Твоето решение е инвитро процедурата, но сега, предполагам, ти вече си превъзмогнал този момент да ти е изключително тежко да те връщам назад в това време.
естествено, че няма как да ти е леко, но поне си намерила ключето как да го споделяш. Дай ми малко предистория и всъщност ти сега помагаш, но тогава на теб имаше ли кой поне да те насочи? Имаше ли лутане? Много беше трудно. Първо, защото не знаех. Никой около мен, в обкръжението ми не се беше сблъскал с този проблем. И най-вероятно при повечето двойки е така. Изведнъж оставаш в компанията, в средата, в която си, последни без дете. Да. И това е много трудно. Защото първо хората не те разбират, при тях се е случило много лесно, има красива история и ти си, аз не знаех дали да споделям или да си мълча, какво ще си кажат сега за мене, нещо не е вред, едва ли не съм наказана от Значи Господ. почва се отрано едно такова боцване. То е едно, ти не знаеш какво да направиш, към кого да се обърнеш и наистина лекарите при мен много помогнаха. Да. И жената, която отидохме при нея, първо там изследванията за нас бяха огромен шок, защото бяха изключително скъпи и не очаквахме. Да. Но когато премине шока с цената и срещу теб застане човек, който човешки те обясни. Виж какво, ти не си за нормален лекар, който проследява бременност. Ти си за репродуктивен специалист. Да. Ти трябва да отидеш, за да се провери кое при теб не работи нормално. Тоест продължаваме с изследванията. Да. Също толкова скъпи, естествено, Абсолютно. но ти вече си хванала тази пътека. Тук цена няма. Тук цена няма и много е интересно как определяме. Купуваме си коли, къщи на изплащане от скъпи, по-скъпи, което няма нищо лошо. Да. Но когато трябва да ги дадем за здравеопазването, вече има едно предразсъдство такова, един уплах, страх, не знаеш на кого ги даваш, как ще ги, дали ще е в твоя полза. Въобще има много неща, които те спират. И допълнително средата и това, че ти си сам. И пак казвам, не заставаш зад себе си, е много трудно за жените. Наистина, с някой, когато говоря, поръчвайки си книгата, се чувам с абсолютно всяка една дама. Някои от тях нямат смелостта да кажат, че книгата е за тях. Казват, взимам я за подарък, просто да усеща прочита. се в гласа им, че просто не им се говори на тази тема. Ти, разбира се, уважаваш това тяхно право, защото ще се съгласиш, че има едно много досадно с добро казано, но не до там тактично вече. Аз мисля, че е крайно време да почнат да се усещат хората. Каза преди малко последни, примерно в един колектив без дете или забавят се нещата. Айде бе, вие кога? Айде. Нали, уж така на шега подхвърлено, но хората не знаят, че всъщност могат да причиняват тежки поражения. Много е тежко, честно ти казвам, толкова пъти съм го чувала, че буквално сълзи ми изкача само като го чуя, въпреки че знам, че не се отнася в момента за мен. Ми изкача и го преживявам буквално, защото... Аз нямах за цел да те разстроя, не но просто знам, че го има това нещо. Много е странно, защото аз знам, че другите не са злонамерени. Знам, че го правят от добро чувство, искат да помогнат, но те не знаят как. И не те усещат. И в този момент, защото инвитро майките, те трябва да се справят с всичко. С работата, с кариерата, с обществото, с приятелите, с хобитата си. И в същото време да имат и енергията за всичко останало, което предстои през инвитрото. Да. И това е много бутащо. Буквално те бута. В някои моменти оставаш сама и буквално не знаеш на къде да поемеш. Откъде обаче идва силата? Ясно, голямата заветната цел, стремим се към нея, стремиш се към нея, ти си в тази роля в случая. Но 100% си вадила сили, за които сама не си подозирала. Така е. Много е интересно, че когато първо аз пишех, ми падаше, то е интересна дума, пада ти камък от сърцето. Да. И това е така. Ти намаляваш наполовина това, което ти тежи. Просто като го сложиш на листа? Да, на листа. И аз това се опитвам да покажа, защото хората казват, нямам време да пиша, не мога да го напиша, но когато си кажем, сега ще си дадем един разговор, в който ти да ми обясниш, ти да ми покажеш, ти да разкажеш. И моята роля е повече да слушам. Там аз изключително много мълча. Да. Защото това е подкрепата. Да изслушаш другия без да го съдиш. Да чуеш за неговите проблеми, да чуеш за неговата ситуация и да вникнеш в неговата, призма, да влезеш, да се огледаш и да дадеш най-доброто от себе си там. Ама така не е ли това, което си установила? Ти пак си приятел на друг, защото ти ставаш един инкасатор на болка всъщност в този момент и само слушаш тежки неща. Редно е да е така, но няма как да помогнеш по друг начин. Да. Ако не изслушаш болката, този човек не ти ли се довери с това, което най-силно го мъчи, ти няма да можеш да му помогнеш. Да. Ако ти каже на повърхността какво е, ти няма да видиш всъщност това, което е отдолу.
И разбирам. това е интересното, че първо аз се връщам и на мен ми беше трудно. Да. Наистина ми се е случвало след това с часове аз да не мога да се съвзема от чуждата болка. Но разбрах нещо много ценно, че аз ако влизам постоянно, няма да мога да помагам. И това мен ме дърпа. И това мен ме стяга. Всъщност да знам, че аз съм там не за да падам с нея, за да я чуя и да й дам основата, за да може тя да се хване. Да може тя да се изправи и да поеме пътя. Да. Много е страшно незнанието. Значи, така... То ни срива. Да, това ще боли ли? Колко време? Какви инжекции? Ето това бута страшно много. И когато ти даже не искаш да прочетеш какво се случва, ти още една бариера слагаш. Да. Ще ми покажеш ли книгата Инвитро майка? Това е първата ми книга. Тя е моята книга. Просто Дневникът на една инвитро майка. Така е името на книгата. Това са... Тук си систематизирала може би като хронология ли нещата, пътя по който минаваш? Пътя по който минавам, като съм показала всяка болка. Идеята е наистина аз да разкажа болката. Хората да видят, че и ние сме хора. Че има неща, които ще ни бутнат. Това е нормално. Но има и неща, които чрез тях ще продължим. И точно това ми е ценно на мен. Показвайки какво ми се е случило, показвайки как съм се почувствала, да покажа и как съм го преодоляла. Да. Защото имайки път, всеки може да начертае картата. Но ти знаеш посоката на север и така. И по този начин, даже една жена каза, аз четейки си, виждайки, че не съм сама, това ми даде толкова сила и увереност. И то какво му трябва на човек? Просто да има увереността и да продължи. Следващата малка крачка. Защото много е лесно вече накрая, аз съм с 3 деца, ти си имала късмет и така нататък. Най-вероятно съм имала и късмет, който... Намерила си ключето обаче, което тук споделяш и с твоите читатели. Понеже, Кати, няколко пъти казваш и посланието на гърба на книгата, сега виждам, ще се почувстваш уверена и способна да преминеш през инвитро процедурата, знаейки, че не си сама. Определено. Всъщност най-голямата опора, или поне в повечето случаи, и дай Боже да е така, е половинката, човека до теб. Много е важно точно през този период да не се отдалечават. Точно за това дойде втората книга. Да. Тя е с рецепти, но идеята не е да се нахраним само. Да. Идеята е да приготвим това заедно. Да имаме нещо с половинката, както ти каза, което да ни събере. Защото в този момент какво се случва с много от дамите, с които си говоря, те не питат лекаря, могат ли да имат сега интимен живот. Те се ограничават, сега ще се пазим, сега това. Но това, което поддържа според мен връзката, наистина е интимния живот. И тогава, когато сте най-близки, тогава може да си кажете всичко. Минавате на една вълна. Да. Защото много често единия работи едно, другия друго, една среда, друга, различни хобита. И когато разделим и интимния живот, когато си кажем, ние сега няма да бъдем интимни, защото трябва да се пазим, защото... Не, отиди при лекаря и го попитай. Моят доктор винаги се шегуваше, ти винаги питаш, сега може ли да сме интимни, сега не може ли. Казвам, защото това ми е важно. Ние сме от 10 години заедно и аз планирам поне още толкова да бъдем. Да. И той супер много се забавляваше с мен, защото казва, никоя друга дама не ме пита. А на мен това ми е интересно, защото аз съм решила да бъда с този човек. Искам да бъдем заедно, искам да имаме изживявания заедно. И знам, че когато сме интимни, наистина енергиите са ни в една посока. Точно, ставаш едно с партньора си. Абсолютно. Това е смисъла на всичко. Няма как да запазиш връзката. Да, странно и може би някакво такова, едва ли не е роботизирано. Да. Дори такава възвишена цел, като си поставите и през инвитро процедура да имате дете, това пък да ви разделя. Вместо да ви обедини още повече. В един момент. Защо го казвам? Защото и моя мъж му беше много трудно премина и той през изключително трудни препятствия и предизвикателства. Но знаем, мъжете искат да решат проблема, те са силната част, много трудно изслушват. Да. Но ние това имаме нужда. Просто да си кажем, наистина да кажем, да говорим, не толкова да видим обратната връзка. Добре, ти каза това, направи това и се случва. Често си имате и решението, просто трябва да бъде изговорено. Но искаме да го кажем. Наистина това е важно да излезе през устата. Да. Слава Богу, че си се нагърбила с тая нелека, ще ви кажем, мисия, защото не само в книгите, а и в самата процедура при придобиване на тази книга ти правиш
един разговор, едно насочване. Определено, Сега да. предполагам, ако намериш отсреща разбиране всяка. Разбрах, че непоискано добро наистина не е окей. Да. Просто си патя, когато отида и буквално се бутам да помогна, защото аз виждам, че мога, но наистина някои хора не са озрели. Като трябва да го навлизане разберем. в личното им, Да. така го приемат. Те се затварят още повече. И аз знам, че тогава няма да помогна. Да. И наистина давам Това крачка също е назад. опит, ето. Значи, Това това си да, установила. това ми Да. го показа просто, както ти каза, опита, това, което преминавам, защото аз опитвам различни неща и може би сме така на еднакви години и си спомняш книгите игри, Да. в които четеш и сега стигаш, трябва да избереш да преминеш на 85-та страница или на 43-та и въз основа на какво Сега разбирам, избираме. че си доста по-млада, нали? Като ми казваш. Така че, да. Разбрахте, Катя, какво ми казваш, но тогава да поговорим за теб самата, нали? Да не обобщаваме така. Ти си преминала през 2 инвитро процедури. Да. Имаш момче от първата процедура, да. и после момче и момиче близнаци от втората. Близнаци, да. 2 от 3. Тоест 3 от 2. Така се е получило. Въобще, да, 3 от 2. Много добре. Да, живи и здрави, предполагам, естествено, после е дошло осмисленето, супер щастието и би било много лесно и разбираемо, тук няма кой да те опрекне, след тия 2 борби. 100% първата, казахме, неизвестното ни плаши. Ти като си го минала вече, не че с песен си минала през второто, но все пак си била подготвена. Имаш, увереността. Да. Мой мъж беше, не отива и сега ще са 2. Казах, добре. Той е знаел, да. Той си го е усещал. Той усещаше, каза сега, защото и първия път бяха 2. И беше много трудно, защото изгубихме едното съвсем в раден стадий. Просто чухме веднъж сърцето и спря да се развива ембриона. И това на мен много силно ми повлия, защото майка ми в този момент открихме, че има така рак в доста напреднал стадий. И аз не знаех на къде да тръгна. В смисъл, спасяваме живот или създаваме живот. Бях много, много раздвоена. И всъщност се бях стегнала и си казах, че... Пак изпитание за силата. Ти трябва да си силен. Ти няма си как боец. да се откажеш. Да, браво. Определено. И това ми беше така... преобърна нещата, защото да, едно дете е успех, но то е едно. Аз съм също едно дете и аз тук сега малко егоистично си казах, че това дете няма да остане само като мен. И всъщност какво си казах следващото нещо? Имаш 2 години в майчинство. Да. Сега е момента да се задействаш. Наистина си дадох 1 година, през която осмислихме нещата, но казах, наистина имам година, в която да действам и защо да не го използвам това нещо. Майка ми си отиде много скоро. И да стартираш отново процедура, искаш да кажеш. Точно така. И то стана много интересно, защото всъщност и 3-те ми деца са родени в един и същи ден. Празнуваме троен рожден ден. Ама така си, виж, на 2 от тях си сипала празника. Значи на близнаците си им отнела отделен празник. Да, много интересно беше, защото първо откриха проблем с щитовидната ми жлеза и аз си казах, ето забавяне, нали? Почваме с отложен старт. Да. Обаче този отложен старт позволи така, че всъщност близнаците да могат да се родят на баткото на рождения ден. И си казах, че докторе, давай, това ще е нашия ден. И всъщност едно забавяне пък получи се така, че е друго нещо, което аз буквално съм си представила като нещо, което е невъзможно да се случи, но би било чудесно да се получи. И сега си празнуваме троен рожден ден. Коя е датата? 19 септември е датата. И 3-те ми деца са Зодия Дева. Изключително така им е интересно, когато им разказвам истории за това как съм преминавала през някакви неща. И на тях им е интересно и виждам, че те също учат как преодоляваш нещата. И на мен това ми е много така. Освен, че с жените, които говоря, вярвам, че и опита, който предавам на децата си, също ще им е полезен. Със сигурност. Така че, доставя ми удоволствие. Ще ми позволиш да поздравя и човека до теб, защото първо не си била сама. Определено. Второ, много благодаря. Второ, наистина, ти каза така някои от елементите, които ни описват, но също така за нас е привично едно малко по-тихо преборване на всичко. Това не означава неглижиране или да си над нещата, или че не ти пука. Просто е друг начин на показване. Ти, разбира се, го знаеш. И
просто се надявам повече хора да го знаят. Нали? Определено е много важна ролята на мъжа вкъщи. Да. Аз съм толкова... И децата го усещат сега, как той може да е по-мълчалив, но когато на мен ми трябва гръб, аз знам, че го имам. Да, точно. В смисъл, наистина много ме е подкрепил. Да. Въпреки, че знам, че съм сложен характер, знам, че не му е било лесно и така нататък, но той много пъти се шегува, че явно аз съм си го пожелала и аз казвам да. Наистина е така. Вярвала съм, че един ден ще намеря човека, който ще ме подкрепя. Понякога казва, не знам какво правиш, но давай. Да. Нали? Ето, това е достатъчно. Да. Не те разбирам, но добре. Да. Много ми е помагал наистина и като карахме и майка ми по лекари и така нататък, защото аз съм едно дете, родителите ми разведени. И общо взето той ми е бил подкрепа и в двата пътя. Да. И в пътя, в който съм била с майка ми, до последно с нея, и в пътя, в който аз съм преминавала, защото наистина мъжете са там, но основната тежест пада върху жената. Лекарства, инжекции, прегледи, това е върху дамата. Тя нямаш ли подкрепата, процес. Буквално наистина не е лесно. Сега, слава Богу, на постигнатото, преживяното и анализираното, доста други дами получават подкрепа под формата на книги. Как могат да се здобият, който прецени, че му е нужна? Ами могат да ми пишат. Аз по всякакъв начин в социални мрежи пускаме и буквално реклами за тях, защото знам, че дамите са заети, забързани. Ежедневието е такова. Всъщност. И всяка дама, която си е поръчала книгата ми, има моя номер, като казвам, ти можеш да ми пишеш денонощно. Защо го казвам? Защото ние оставяме време за нас последно и накрая. Или сутрин много рано, когато живота не ни е поел, или вечер късно, когато вече всичко, което сме могли да направим за всички останали около нас, сме го свършили. Тогава имаш някакви минутки за себе си. Тогава имаш минутки за себе си. И аз за това и казвам, напиши го. Да. Просто го напиши. Въпрос, мисъл, каквото ти дойде, за да можем да уловим момента и аз да съм адекватна след това. Защото много често си кажеш, аз на другия ден ще ти кажа, защото сега не е удобно. Не, няма неудобно. Да. Няма да ме притесниш. Да, това е много готино и съм сигурен, че вдъхва допълнителна увереност. Да. Между другото, не е лошо да помислиш, според мен, за изява пред аудитория, ако не желаят, ти каза голяма част, може би анонимност или така по-самостоятелно да се минат през процеса. Определено. Вярвам, че ще се справиш, защото наистина си го приела като своя мисия. И усещам, че си топъл човек, който няма какво да скрие и би споделила. Определено не ми е целта да крия и знам, че информацията много помага и затова изключително много благодаря на хора като вас, които ни дават това знание, тази сила, тази подкрепа. Много е важно. Благодаря ти. Да. И аз също ти благодаря, че беше при мен. Не задълбахме много във втората книга, но ти каза в самото начало, всичко минава през храната. И тук не става просто да се наядем. Абсолютно, нали? абсолютно. През приготвянето, през ритуала, през това ти да си с твоя партньор. Заряда, енергията. Абсолютно. Ние, когато не правим нищо заедно, как да продължим заедно напред? Да. Идеята е наистина не е само да се нахраним. Идеята е да обменим енергията и тогава да сме в едно. Ти обичаш това, аз обичам това, да го направим така, да седнем да хапнем. И там порциите не са за количества. Порциите са за двама. Разбирам те, и смисъл е съвсем друг. Между другото, да вметна нещо лично, аз ти казах и преди старта на разговора, че съм доста гладен. Пак ще те покана и може нещо така да дойдеш подготвено, да си го опитаме. Страхотно. Много ти благодаря. И аз благодаря. Успех с това, с което се занимаваш и поздравления. Абсолютно си за аплодисменти. Благодаря ти сърдечно. Имам ли подарък за теб? Имам. Заповядай. Благодаря ти, че беше мой гост. Благодаря. Обожавам подаръци. Ето, имаш си.